Добре дошли отново в нашия здравен портал. Днес към нас се присъединява магистър-фармацевт Весела Паргова, за да поговорим за алергиите и сезонния ринит. Благодаря, че си с нас, Весела. Благодаря за поканата. И така, Весела, какво точно представлява сезонния ринит? Сезонния ринит или така наречените есенна хрема е алергичен проблем, предизвикан от полените, които в определен период от годината, обикновено пролета или лятото, се разнасят във въздуха и предизвикат тези неприятни състояния. Кои са най-честите симптоми, за които хората трябва да внимават? Най-честите симптоми са обилна водниста хрема, кихане, сърбеж в носа, в гърлото, често пъти се случва главоболие, умора и такова общо неразположение. Споделете ни някои ефективни методи за лечение на тези симптоми, които да облекчат страдащия. Така, най-широко използвани са антихистаминовите препарати, спрейове за промиване на носа, капки против сърбеж в очите. Това е в най-често използваните препарати. Има ли някакви други стратегии и рутини от живота на човек с алергия, които не са свързани с медикаменти, но могат да облекчат неговото състояние? Може, има такива неща. Значи първо да се избягват места, където има цъфтеж, да се затварят прозорците, при среща с природата да се взема душ, честа промивка на носа с физиологичен разтвор и избягване на алергените основно. Такива има уреди за филтриране на въздуха за домашни условия. Това са страхотни съвети наистина. Има ли нещо друго все пак, което хората трябва да знаят? Нещо, което предварително да направят преди сезона на алергиите? Има възможност да се подготвят преди сезона на алергията. Има хомеопатични продукти и други неща, с които може преди сезона да се започне едно лечение, за да тази есенна хрема да протече в по-лека форма. Благодаря за ценната информация, Весела. За всички, които страдат от алергии, е добре да знаят, че има много възможности. Това е всичко за днешния здравен портал. Ако имате някакви въпроси, заповядайте на Subra.bg, където можете да се възползвате от консултация с фармацевт.